Любовта всъщност е най-силната трансформация, най-силното чувство. И аз мисля, че всяка една болка в нашия живот може да се трансформира. Ето спомените ми точно от този най-тежък период, бих казала, в моя живот, когато тогава, между другото, имаше и режим на тока. Да, Когато аз съм се връщала късно от училище, беше тъмно навсякъде. Аз съм се връщала в един празен апартамент, в който беше тъмно, беше много студено, нямаше никой буквално. И аз изпитвах нещо много странно. Някаква съвкупност между болка, между гняв, защо точно на мен се случва това нещо, защо точно аз трябва да го преживея. Но всичката тази опитност аз съм я събрала в едно и съм успяла да излекувам с годините, да, с времето, да събера всичко това в сърцето си през любовта и да го излъча към другите така, че да мога да им помогна по някакъв начин. Това е моята мисия, да помагам на такива жени, да помагам на такива хора, които са преживели такава болка и да мога наистина да бъда полезна, да бъда в мисията си. Това ще ме направи истински щастлива, наистина. Просто да, всичкото, ето тук е отново корена е любовта. Дали става въпрос за партньорски отношения, дали става въпрос за любов към родителите ни, към децата ни, всичко това е корена на това, всичкото нещо е любовта. И колкото по-силни, между другото, са корените ни, както ти казваш, че винаги си знаела, че си родопчанка, толкова по-силни сме ние в живота ни, колкото по-дълбоки да, са корените ни и помним откъде сме тръгнали, защо да. сме тръгнали оттам и тази свързаност и любов остава за целия ни живот. И тогава сме истински силни. И можем да, според мен, можем да преодолеем всичко, защото цялата ни родова система буквално стои зад гърба ни. Стига ние да й позволим и да поискаме ресурс от тях. Абсолютно.